Паралел Максим, и днес ще играем на Слидерио. Да. Ще играем онлайн. Сега аз пробвам. О, не, онлайн бая бъги. Здравейте, хора! Тук с мене Не ми стана. Трябва нещо да изтрия от мобизена. тук с мене XX Ники XX Ники XXX Master Crazy XXX Crazy или Master беше, не помня. Вижте му само. Да гледам, защо гледам назад? Не, аз ще излезя от той. Обима. Аре бе, обима бе. Обима. Не искам тук. Искам на другото. Дай ти. Да, ела. Добре. Да вземи някой безплатна храна. Какво? Какво? Не. Не. И така, здравейте. Нищо. Какво става? Не знам. Добре, е така, тук да играем. Кажи. Ето така. Дай да кажа YouTube. Хай на YouTube. Мале, на Алекс изобщо не му лаги. Знаеш колко е яко на Алекс? Алекс, ти защо идеш, бабо, това, когато ще обядваме, бабо? Защо идеш шоколадче, бабо? Тук беше баба ми. Извинете, чу се малко. И да ме аз ще... Ако свалила апетита, вече няма да идеш, бабо. Може ще трябва да влезем вътре. Ще трябва да влезем вътре, извинете. Мислехме да играем на вънка. Защото вътре малко се чува телевизора. Ето тук. На дивана ще играем. Извинете, че се прекъснате видеото. Но защо ми лагито? Ето. Така е по-добре. Това е Максим. Да! Нека да видим. Ето. Бум! Максим! Да, идвам. Бум! Ела ми. О. И да, хора, аз съм на брата на Макс. Някой си яде акотата. Може да се чува малко Master Crazy. Вече не. Направо се плъкна с него. Да, не сме българи. Хванахме го. Не сме българи заради това, чувате това. Аз съм българин. Аз съм българин. Аз съм рус. Айде бе, умри бе, знаеш, няма се измъкнеш, нали? Той знае, че няма се измъкне скоро. Няма да миниш моя рекорд. Нали знаеш кой ти си направи? Колко ти е рекорда? 22 000. Минах ти го. Да бе, Вече съм на 27 000. не можеш. На 2000 съм, човек. Да бе. На 2000 съм. И то в кой? В къде? На къде? В онлайн ли? Не. Мази. При мен е Андрей. Ако бяхме заедно, Не! умря ли? Да. Ти му ядеш моето тяло. Да бе. Уби. Какъв уби? Един като мен е някакси като знамето на Америка. Да. Значи ме ядеш. Ай, чакай. След 3. Чакай. Искам Rainbow. Да на Google Play да играем. Да? С на Google Play. Ето го. Ей този ми е любимия. Чакай. След 3, 2, 1, давай. Къде си?
Мейзи. Не сме Аз съм в в едно. средата. Ние не сме в един. Дай. Лами, бе. Ей. Дай, лай. Аз мога. Не съм при тебе, Мейзи, а пък при мен е Алекс. Какво че? Андри, 3-2-1, айде. Бате, трябва най-долу да цъкнеш. Тук. Да, Нас там играе. Тихо сега. той е твоя свят. Кой? Кой играе вместо ми? Влагите. Аз не ми дава да играя, човек. Хора, аз обикновен. Ето. И изядох някой. Как ти лаги? Защо ми лагите и На хората няма да има. на хората със сигурност не лаги. На първо място. Да. Извинете, хора, на мен ми лаги, ще правя видео. На тях не е лаги. Иди. Аре. Ще почна и да го заграждам. The big one. Ела. Мали! Убих един, ама той е убит. Файгин. Ужас. Аз съм много зле. Паралел Максим, и днес ще играем на Слидерио. Да. Ще играем онлайн. Сега аз пробвам. Не, онлайн бая бъги. Здравейте, хора! Тук с мене Не ми стана. Трябва нещо да изстрел от мобизена. тук с мене XX, Ники XX. Ники XXX, Мастер Крейзи XXX. Крейзи или Мастер беше, не помня. Вижте му само. Да гледам, защо гледам назад? Не, аз ще излезя от той. Обима. Аре бе, обима бе. Обима. Не искам тук. Искам на другото. Дай ти. Да, ела. Добре. Да вземи някой безплатна храна. Какво? Не. И така, здравейте. Нищо. Какво става? Не знам. Добре, така, тук да играем. Кажи. Ето така. Дай да кажа YouTube. Хай на YouTube. Мали, на Алекс изобщо не лаги. Знаеш колко е яко на Алекс? Алекс, ти защо идеш, бабо, това, когато ще обядваме, бабо? Защо идеш шоколадче, бабо? Тук беше баба ми. Извинете, чу се малко. И да, на мен аз ще... Развалила апетита, вече няма да идеш, бабо. Май ще трябва да влезем вътре. Ще трябва да влезем вътре, извинете. Мислехме да играем на гонка. Защото вътре малко се чува телевизора. Ето тук. На дивана ще го играем. Извинете, че се прекъснате видеото. Но защо ми лагито? Ето. Така е по-добре. Това е Максим. Да! Максим. Нека да видим. Ето. Бум! Максим. Да, идвам. Бум! Ела ми. И да, хора, аз съм на брата на Макс. Някой си яде акутата. Може да се чува малко Мастер Крейзи. Вече не. Направо се блъсна с него.
не сме българи. Хванахме го. Не сме българи заради това, чувате това. Аз съм българин. И аз съм българин. Аз съм рус. Айде бе, умри бе, знаеш, че няма да се измъкнеш, нали? Той знае, че няма да се измъкне скоро. Няма да миниш моя рекорд. А, Нали знаеш кой ти си направи? колко ти е рекорда? 22 000. Минах ти го. Да бе, Вече съм на 27 000. не можеш. На 2000 съм, човек. Да бе. На 2000 съм. И то в кой? В къде? Ма къде? В онлайн ли? Не. Мази. При мен е Андрей. Ако бяхме заедно, Не! умря ли? Да. Ти му ядеш моето тяло. Да бе. Иди. Какъв убия? Един като мен е някакси като знамето на Америка. Да. Значи ме ядеш. Ай, чакай. След След 3. Чакай. Искам Rainbow. Де на Google Play ти да играем. Да? С на Google Play. Ето го. Ей този ми е любимия. Чакай. След 3, 2, 1, давай. Къде си? В Мейзи. Не сме Аз съм в в едно. средата. Ние не сме в един. Дай. Лами бе. Ей. Дай, лай. Аз мога. Не съм при тебе, Мейзи. А пък при мен е Алекс. Какво чи? Андри. 3, 2, 1, айде. Бате, трябва най-долу да цъкнеш. Тук. Да, Нас там играе. Тихо сега. той е твоя свят. Кой? Кой играе вместо ми? Влагите. Аз не ми дава да играя, човек. Хора, аз обикновен. Ето. И изядох някой. Как ти лаги? Защо ми лагите и На хората няма да има. на хората със сигурност не лаги. На първо място. Да. Оф. Извинете, хора, на мен ми лаги, ще правя видео. На тях не е лаги. Иди. Аре. Ще почна и този да го заграждам. The big one. Ела. Мали! Убих един, ама той Айде, е убил. файгин. Ужас. Аз съм много зле.